Ами тъй като да кажем, че някои повечето от циганите празнуват днес или на 14-ти. Ти колко нови години празнуваш? О, аз почти не празнувам. Но бих искал да ти изпея една стара циганска песен на 45-50 години. Нещо такова, между 40 и 50 години. Стара песен, която никога не съм я пял и може би много от хората ще чуят за първи път. Много добре се чувствам. Цял оркестър пее за мене. Нали? Толкова мъжко внимание. Не, че ти е липсва, но просто толкова концентрирано. А за какво ми пя? Аз ти пях за една красива циганка, която докато ходи, когато тръгва да излиза от къщата си, той е малко цигански фолклор, всички се обръщат след нея, а тя, усещайки погледите, започва да се чупи още повече и нейната грация не била несравнима. Да, за много красива циганка става въпрос. Може би, аз доколко съм чувал, става въпрос за Кощана. Една от най-красивите циганки, може би така се говори в света. Тя Кощана. Кощана. Много балкански народи претендират тя да е тяхна героиня, тя да е техен човек, само че аз със сигурност знам, че тя е от България. Повече от 2 години спря да пееш толкова в България и излезе извън България. За тебе писаха в Ню Йорк Таймс в една класа.